на тази част от площада на квартал Секирово. Имам пред да си вземем решение какво ще се случва, какво ще правим за напред там. Не да вземем решение, както сега съм предложил на парче. Така че, моля ви да оттегля тази докладна и да не се разглежда днес. Добре. Някакви коментари? Няма смисъл. Идеята е, че действително господин Антонов каза, трябва да се вземе някакво трайно решение на проблема, защото действително този проблем виси от доста време. А именно самата автогара, знаем вече всички сме наясно, че тя е в доста тежко състояние, не е поддържана години наред вече. И отдаването под наем на едно от помещенията, да кажем, само ще обремени допълнително с някакви... Да, най-малкото няма необходимите площи, височини и така нататък. Ще обременим тази сграда с някакви задължения, които в последствие ще ни е трудно да ги прекратим. Не знам визията на колегите каква е, но принципно тази сграда трябва да бъде по някакъв начин или отремонтирана, или премахната и на нейно място да бъде изградено нещо много хубаво, или пък въобще не съществува на центъра, да бъде изградена там една площ, примерно за паркинг или някаква площ, която да бъде ползвана от всички граждани. Така че е хубаво наистина да си помислите всички и примерно до следващото заседание на Общинския съвет да имаме някаква визия за тази автогара, дали ще бъде продавана, ако ще бъде продавана, под каква форма ще бъде продавана, дали само автогарата, дали площа под нея, дали някаква друга прилежаща площ и така нататък и така нататък. Да се консолидираме всички около едно мнение, да се вземе едно окончателно решение, за да няма спекулации с проблема с автогарата в Секирово. Това е нашето предложение и това са мотивите на господин Антон да се оттегли докладната. Така, ако няма някакви мнения, да преминем тогава към следващата точка от дневния ред. А именно докладна записка с входящ номер 594 от 16 ноември 2012 година от Иван Антонов относно отдаване под наем на земеделски земи от Общинския поземлен фонд, частна общинска собственост. Отново комисия управление на общинската собственост. Господин Ячев, какво е становището на комисията? Председател, комисията разгледа докладна записката на кмета на община Раковски, предлага на Общински съвет Раковски да одобри отдаването под наем на имоти частна общинска собственост в землището на село Чалъково. Като имахме едно уточнение на комисията, че ще направите проверка евентуално статута на тези земи какви са. Проверката е направена, беше направена консултация с животновъдите в Чалъкови. Тези имоти не се ползват за пасище, както останалите, така че са свободни, действително се ползват за ниви, за земеделски нужди. А иначе проблема с пасището остава. Трябва да го решим по някакъв начин. Може би на последващото заседание. Съжалявам, че кмета на Чалъкови го няма. Но надига се много сериозно обществено недоволство. Моля? Да, той проблема не е решен, той си остана. Така. На практика тези ниви в момента, в които ги отдаваме под наем, са свободни. Това не мога да го твърдя. Не съм ги виждал на живо. Вероятно някой ги е ползвал под някаква форма, но е решил вече да влезе в правилния път. Да. Въпроси? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване. Точка 7. Аз съм за. Борис Стойков, Мария Александрова, Мария Геева, Йосиф Ячев, Георги Пачов, Бождар Замярски, Виктор Озунов, Петър Романов, Младен Кьолов, Нина Недева, Стефка Манчева, Петър Антонов, Йовко Патазов, Венета Лачева, Лалка Николова, Йордан Неделчев, Атанас Димитров, Мария Джатова, Тошо Бъмбин,
и Тинка Загорчева. С 21 гласа за, 0 против и 0 въздържал се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е точка 8. Докладна записка с входящ номер 595 от Иван Антонов относно искане до Общинска администрация Раковски с входящ номер 94 П 1280 от 14 септември 2012 година на Петър Инджов за процедиране на ПУП ПРЗ схеми Л, ВиК и Пътна за промяна предназначението на поземлен имот 142-012 и поземлен имот 142-013 в местността Скелето по картата на възстановената собственост на квартал Секирово, град Раковски и ПУП парцеларен план за техническата инфраструктура. Комисия ТСУ околна среда, господин Озунов. Какво е вашето становище? Благодаря. Някакви въпроси по тази докладна? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване. Предложението на кмета и предложението на комисията. Аз съм за. Борис Стойков, Мария Александрова, Мария Гиева, Йосиф Ячев, Георги Пачов, Бождар Замярски, Виктор Озунов, Петър Романов, Младен Кьолов, Нина Недева, Стефка Манчева, Петър Антонов, Йовко Патазов, Венета Лачева, Лалка Николова, Йордан Неделчев, Атанас Димитров, Мария Джатова, Тошо Бъмбин и Тинка Загорчева. С 21 гласа за, 0 против и 0 въздържал се, предложението се приема. Следващата докладна е точка 9. Докладна записка с входящ номер 598. Да дам ли малко време? Да дам ли малко време? За кое? Това който добре. Да, знам. 598 от 16 ноември 2012 година от Иван Антонов относно безвъзмездно предоставяне за управление на юридически лица на бюджетна издръжка ОДЗ 1 юни, град Раковски, на имот публична собственост, общинска, сграда с обществено и обслужващо предназначение, детска ясла, лекарски кабинет и кухня в град Раковски, квартал Секирово за образователни нужди. Комисия Управление на общинската собственост. Господин Ячев, какво е вашето становище? Господин председател, уважаеми колеги, комисията разгледа предложението на кмета на община Раковски и предлага на Общински съвет Раковски да одобри предоставянето за безвъзмездно ползване на ново изградената детска ясла, лекарски кабинет и кухня в квартал Секирово. Благодаря. Някакви въпроси по тази докладна? Нещо неясно? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване. Аз съм за. Борис Стойков, Мария Александрова, Мария Гиева, Йосиф Ячев, Георги Пачов, Бождар Замярски, Виктор Озунов, Петър Романов, Младен Кьолов, Нина Недева, Стефка Манчева, Петър Антонов, Йовко Патазов, Венета Лачева, Лалка Николова, Йордан Неделчев, Атанас Димитров, Мария Джатова, Тошо Бъмбин и Тинка Загорчева. С 21 гласа за, 0 против и 0 въздържал се. Това предложение се приема също. Следващата точка от дневния ред е точка 10, а именно докладна записка с входящ номер 599 от Иван Антонов относно погасяване на част от получения от фонд ФЛАГ ЕАД кредит
предназначен за финансиране на собственото участие на община Раковски за изпълнение на одобрен проект повишаване на енергийната ефективност на образователната инфраструктура в община Раковски, способстваща устойчиво развитие. Какво е становището на Комисия бюджет и финанси, господин Стойков? Господин председател, Комисията по бюджет и финанси разгледа докладната записка от Иван Милков Антонов и реши на основание член 6.3 от Закона за общинския дълг, Общински съвет при община Раковски да даде съгласие да бъдат използвани за погасяване част от получения от фонд ФЛАГ ЕАД кредит за свободни средства в делегираните от държавата дейности в размер на 140 хиляди. И да се актуализира бюджета на община Раковски в частта делегирана от държавата дейности. Добре, благодаря. Някакви въпроси по тази докладна? Господин Патазов? Причината да не бъдат използвани тези средства, така както са планирани по бюджет? Господин Антонов? Господин Патазов, това просто си е остатък. За наша радост, Центъра за обществена подкрепа, имам предвид начина му на финансиране, подобен на финансирането на училищата. Там имат единни разходни стандарти, които, както казах, за наша радост са съвсем немалки. И в Центъра за обществена подкрепа за дейността му нищо не е спестявано, върши се работата, детски ясли, детски кухни, ясени групи и така нататък. Също здравни кабинети бяха назначени още бройка и половина, мисля, може би две повече, бяха актуализирани заплатите на медицинските сестри в увеличение, така че това са остатъци, които е хубаво, че ги имаме и предлагаме да се ползват за погасяване на част от кредита към фонд ФЛАГ. Видена ли е някаква издръжка на тези здравни кабинети? Издръжка, освен заплати. Значи, подтекстът ми е, че те са в училищата и в детските градини и би следвало да се поемат от тези средства разходите за тяхната издръжка. Осветление, отопление и така нататък. Така. Не знам, госпожа Пенсо дали дойде. Според мен не е ли още? Ако искате, може да изчакаме, за да ви отговори тя на въпроса, тъй като не съм така специалист в тая област, но издръжка, доколкото знам, е предвидена. И също смятаме и в следващия бюджет да ви предложим и ремонт също на няколко здравни кабинета в училища и детски градини, включително и в държавната гимназия в село Белозем. Чакаме госпожа Пенсова. Ако искате, госпожа Пенсова вече може да отговори малко по-конкретно. Първи от вас за издръжка на медицинските кабинети сте. Това е ясно. Това ще търсим. Въпросът беше, че по този начин може да се подпомогна училището. Да, не сте получавали, защото примерно през миналата година доста средства от тия отидоха за изграждане на нова детска ясла, в която има и здравен кабинет. Част от тези средства отидоха там. Миналата, да, тази. Тази е друга. Значи средно са паднат по 1000-1200 лева най-вероятно на учебно заведение. Говоря само в частта си за медицинските сестри, за здравните кабинети. 5 лева да са, трябва да се приберат. Други въпроси? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване. Аз съм за. Борис Стойков, Мария Александрова, Мария Геева, Йосиф Ячев, Георги Пачов, Бождар Земярски, Виктор Озунов, Петър Романов, Младен Кьолов, Нина Недева, Стефка Манчева, Петър Антонов,